и половина отидохме в Бушидо. Час, може би час, може би към 1:10 нахуха доста полицаи. Проверката продължи около час и 20 минути. През тези час и 20 минути ние искахме да отидем до туалетна. Никой не ни позволи. Казаха, сега не можеш, ще изчакате да приключи проверката. 20 минути по-късно пак попитахме, отново ни отказаха, при което поискахме да се тръгнем. Казаха, че няма как. Полицаят, който стоеше зад нас, но ние се облякохме, взехме си нещата и се запътихме към изхода на заведението. Там отново ни отказаха, но ние настояхме, при което казахме, че нямат абсолютно никакви поводи специално, нали, към нас. Нещо да са намерили да ни претърсят. Искаме да си ходим. При което полицаят каза, че може да си ходим само ако ни обискират, съблечат, проверят, напишат протокол и така нататък. Отказвахме до някое време, но просто нямаше как и вкараха ни в една стаичка, при което бъркаха ми под сутиена, събуха ми панталона, горнището, абсолютно в обувките ми бъркаха, в чантата ми бъркаха. При което казах, може да се облечете, което е супер грозно. Това до сега не ми се е случвало. Казва, че ние сме длъжни да правим това, което ни казва. Трябва да се съблечете, съблечете се. Нямаш право да претендираш, ти не си човек. Те казват. Това беше един безпрецедентен акт. Лично аз на 50 години се почувствах изключително унижена и не бях само аз на 50 години, или на 40 имаше различни хора, различна възрастова граница. Фактологията се говори вече в медиите доста време, но това, което човек усеща на подобен акт, е унижение. И това е най-грозното нещо, което може да ти се случи. Някой да те накара без твое желание да се съблечеш, без твое желание да те пипат, да се държат с теб като престъпник. Ето това нещо е, което мен най-много ме срази. И друг път сме чували за проверки. Нека има проверки, това са нормални неща, но това беше тенденциозна акция. Стоейки час и половина зададахме въпроса на органите, които бяха около нас. Ние искаме да си ходим. Те казаха, не, не можете. И тогава аз лично попитах с какво право мен ме задържат. Искам заповед лично срещу мен или искам обвиненията ви, за да мога да си понеса последствията. И тогава вече, както разказа и тя, бяхме принудени да бъдем съблякани, да бъдем пипани навсякъде. Дадаха ни протоколи за обиск и може би след нас почти никой не излезе, защото доколкото разбрахме и протоколите им свършиха. Имаше наши познати, които в последствие след тази ситуация сме разговаряли. Този обиск при тях се е случвал в тоалетните, което е изключително нехигиенично и то говоря за момичета. Защото чух, че е имало обособени помещения, в които са нас обличали, но не е така. Всички дами, които искаха да ходят до тоалетна, бяха принудени там някъде. Аз не съм влизала, не съм го видяла, но те наизисляки казаха, че са били събличани. Аз дори не помня къде бяхме, но беше помещение, в което трябваше да се събличем абсолютно всичко, дрехите ги хвърляш някъде другите. На входа на помещението стоеше мъж, нито е затворен, нито има пердета, нито има... Отстрани се виждаше и от други всичко. Хора, нито имаше врата, с която да затвориш, нито... Събличаш се на средата на нищото, все едно. От една стаичка, складово помещение, без отопление. Поне да имаше защо, те нарушават човешките права. Това е... За съжаление, в една европейска държава това са недопустими актове. Явно в България ние нямаме права. Никой не ти позволява да даш право на мнение, да изкажеш, да имаш възражение, абсолютно. Първите може би час и нещо премълчах, но след това решихме, че ние имаме права и ние трябва да се потърсим нашите права и затова сме под вашата камера. Ние имаме права, правата на жените, правата на хората, няма никой право по този начин, без да има някаква причина да ти накърнява личното пространство.